Какво ако и съобщите, че на пазара скоро се появява съвсем нов смартфон? Но това всъщност не е от китайците, приятели, а от самият Илон Мъск. Как ще изглежда най-новият P-фон на Тесла и какви функции всъщност ще има? Аз съм Айхан Инфая, приятели, и днес в това видео ще ви споделя за новият смартфон на Тесла, за който в момента всеки говори и в момента най-търсеният въпрос в Google е кога Тесла изкарва своят смартфон. Този видеоклип ще е много интересен и съм сигурен, че много ще ви хареса. Ако накрая на видеоклипа и вие сте на подобно мнение, бих се радвал за един лайк, един коментар и абониране с камбанка. Желая ви приятно гледане, приятели! Тесла на Илон Мъск направи революция в цялата автомобилна индустрия. Компанията му Boring Company направи тунелите по-възможни всякога, а SpaceX собственоръчно създаде света на частните космически изследвания. Постиженията му обаче нямат граници. Наскоро обаче се появиха и слухове, че легендарният технологичен бог е насочил погледа си към друга индустрия, която иска да промени, и ако го направим, това ще се отрази на живота на всеки един от нас. Точно така. Слуховете не само се разпространяват, но и започнаха да идват от важни източници, че Тесла смята да създаде телефон, който не прилича на никой друг, на име P-фон, който ще може да работи и на Марс, ще има интернет на ниво 5G в Сахара и ще може да променя цвета си. Но дали Тесла наистина има шанс да създаде този телефон и как той се сравнява с настоящия световен лидер в технологиите iPhone, който може би използвате? За отговорите на тези и други въпроси ще разберете в това видео, така че останете с мен до края на видеоклипа, ако искате да научите повече, и с оглед на това, нека да разгледаме двата конкуренти с тяхната история и предистория. iPhone. Още с пускането си на пазара през далечната 2007 година от ръцете на Стив Джобс, за когото някой могат да кажат, че е бил Илон Мъск на своята епоха, iPhone се превърна в най-революционната технология, която някога е била представена. Всичко от използването на сензорни екрани, подобряването на технологията на камерите, съвременните интернет услуги и общите решения за потребителския интерфейс и дизайн, които се наблюдават в съвременните телефони, е пряк резултат от iPhone, и дори след повече от 10 десетилетия от пускането им на пазара, изглежда, че те продължават да бъдат все така силни. Само през предходната година са продадени близо 200 милиона броя. През цялото това време производителя Apple се превърна в най-ценната компания в света с обща стойност, която е по-голяма от тази на повечето държави в света. И така, когато казваме, че iPhone има голяма конкуренция, имаме в предвид това. Но това не означава, че Илон няма собствени трикове в ръкавите си. Цялата история, от която идва обаче, не е нищо друго, освен впечатляваща. Вече споменахме как Илон е направил революция в цели индустрии и продължава да го прави. А човек, който може да промени цялата автомобилна индустрия, която е просъществувала почти един век, над 7 пъти повече от времето, през което са просъществували смартфоните, вероятно ще успее да направи повече от вълна, когато реши да влезе в мобилния сектор. И още нещо, което получаваме освен експертния опит на Илон, е огромното количество ресурси, които той може да впрегне в този телефон. Защото да не забравяме, той е бил най-богатия човек в света повече от няколко пъти. И така, съчетавайки опита на Илон Мъск, техническите познания от всички различни области, в които работят неговите компании, и ресурсите, които е натрупал от това, имаме перфектна основа за това Тесла да може да създадем следващото поколение технология за мобилни телефони. И така, след като сме покрили предисторията, нека да преминем към точните спецификации и характеристики, които отличават двете компании и техните предложения. Като начало, нека да поговорим за най-забележителната характеристика на всеки телефон – дизайна. За началото, нека да разгледаме iPhone. Не мисля, че трябва да казвам на някого от вас как изглежда iPhone. Преди те бяха заоблени с правоъгълни екрани и кръгъл бутон Home, а сега изглеждат като заоблени правоъгълници с почти пълен екран и дълъг прорез. Въпреки това, всеки, който е използвал iPhone, може да ви каже, че най-отличителната им черта е вниманието към детайлите и качеството. Има алуминиеви страни, гръб от матирано стъкло и диамантени изразени детайли, които осигуряват страхотно усещане в ръката и издръжливост. Но според слуховете, смартфона на Илон Мъск ще бъде покрит с малки фотохромни люспи, които ще го карат да променя цвета си в зависимост от светлината, която е в
дисплея. Не само, че дизайнът е много по-напред от този на Apple, но се говори, че телефонът на Илон Мъск ще има и дисплей с цял екран, който ще има камера скрита под екрана и ще може да прави селфита през дисплея. И за да завършим физическата характеристика, нека да поговорим за камерата. В този отдел, отдавна доминиран от самия Apple, според слуховете, P-Phone ще има 4 лещи на камерата в сравнение с 3-те на iPhone 13, който вероятно му позволява по-голяма възможност за приближаване. И макар да не смятаме, че ще надмине Apple по качество на снимките, Tesla може да успее да интегрира технологията си за изкуствен интелект, която използва за самостоятелно шофиране за неща като разпознаване на обекти и други функции. И това ни води до другите функции на изкуствен интелект и софтуера. Apple е известна с това, че използва неща като Siri, като помощ, последните им модели разполагат с някои от най-впечатляващите AR технологии, което е нещо, което смесва реалния свят с дигиталния, позволявайки ви да правите виртуални карти на стаи и да играете интерактивни игри. Но това няма нищо общо с невероятната връзка на iPhone. За тези, които са запознати с империята на Илон Мъск, името може да звучи странно, но в същото време е познато. И това е така, защото това е компанията на Илон Мъск, която изследва начина за имплантиране на чипове в мозъците на хората, който да им позволи да общуват с техниката телепатично. Neuralink работи добре при маймуни. Те са направили много тестове и просто потвърждават, че е много безопасно и надежно и че устройството Neuralink може да бъде отстранено безопасно. Това означава, че ако при пускането на пазара в бъдеще, телефонът Pi може да бъде управляем сам чрез мозъчни сигнали, без да е необходимо физическо докосване. И това ни води до последната основна част от свързаността на телефона. Всички последни модели на Apple, включително iPhone 13, 14, 15 могат да работят в най-новата 5G мрежа. И въпреки, че сега това може да звучи наистина незначително, с разрастването на мрежата тя ще позволи на телефоните да имат интернет скорости, които са паралелни на тези на кабелните връзки в движение. И тъй като степента на проникване на 5G бързо се покачва до 37% през 2021 година, това бъдеще може да е близо. Въпреки това, P-Phone не само ще има възможност за 5G, но всъщност може да бъде и най-добре свързан телефон в света, благодарение на едно малко нещо, наречено Starlink. Starlink, както и горе споменатият Neuralink, е едно от начинанията на Илон Мъск, само че този път въздействието му е много по-осезаемо за вас и мен. По принцип, тази мрежа ще се състои от хиляди сателити в орбита около Земята, които ще се обединят, за да създадат буквално облак от интернет, към който специалните радари на Starlink ще могат да се свързват директно буквално от всяка точка на нашата планета, от Сахара до тропическите гори на Амазон, за да получат достъп до висококачествен оптичен интернет. Това означава, че в близко бъдеще, с помощта на едно малко устройство, ще може да имате достъп до интернет навсякъде. И както се досещате, телефонът Pi ще бъде естествено интегриран в тази мрежа, което означава, че ако слуховете са верни, потребителите на телефона Pi може дори да не се нуждаят от среден рутер и ще могат да имат директен интернет 24/7. Буквално навсякъде по света, който ще го направи единственият телефон с най-добра връзка. И така, след като всички технически аспекти и предполагаеми характеристики на телефоните бяха обсъдени, нека да преминем към последния основен фактор, който ще реши кой телефон ще излезе победител, а именно къде се намират двете компании. Към момента на записването на това видео, Apple е най-ценната компания в света с пазарна капитализация от близо 3 трилиона долара. Не само това, но не бива да забравяме и факта, че в света на телефоните има много повече конкуренция, отколкото само iPhone. Според TrendForce, фирма за пазарни проучвания, се посочва, че в момента най-големите производители на телефони в света поред са Samsung, Apple, Xiaomi, Oppo, Vivo и Huawei. А заедно само тези 6 компании съставляват около 80% от целият световен пазар на телефони. И така, за да обобщим, за да заработи телефонът Pi на Tesla, ще трябва да завърши невероятната работа. И това ще отнеме известни усилия. И за техен късмет, те самите не са никак слаби. Вие сами видяхте, макар че мнозина ги смятаха за аутсайдери в автомобилната индустрия, те в момента се радват на това, че са първият автомобилен производител достигнал 1 трилион долара пазарна капитализация и в резултат на това са най-ценните производители на автомобили в света. И тъй като много анализатори твърдят, че компанията едва започва с начинанията си като роботизирани таксита, управлявани от изкуствен интелект, които променят начина по който хората се движат, може би няма да мине много време и те също ще се борят за мястото на най-голямата компания в света, което прави борбата на компанията по-пряка от всякога. И като говорим за пряка конкуренция, знаехте ли, че Apple може би ще
прави собствен електромобил. Точно така. Преди известно време репортери от Bloomberg разкриха, че технологичен гигант се движи бързо към завършването на своето предприятие за електрически автомобили. Използване на софтуерното майсторство на Apple за постигане на автомобил с напълно самоуправляваща се система в първата версия, за разлика от Tesla и други електромобили, които само бавно увеличават функционалността за самоуправление на вече съществуващи електромобили. И така, това, което разбрахме от това, е, че и двете компании са в уникални позиции, в която всяка от тях може да има шанс да победи другата. И всичко зависи от това, кой пръв ще прегърне бъдещето и колко добре ще го направи. И накрая стигаме до заключението, че Tesla ще се стреми да създаде свят, в който телефоните са много по-свързани, издръжливи и с по-голям обхват от всякога. И макар че iPhone несъмнено е един от най-важните продукти, който е бил пускан на пазара през последните две десетилетия, но смартфонът на Илон Мъск със своите революционна интеграция на Neuralink на Tesla и уникалният им дизайнерски подход биха направили много на този пазар. Ако го направят както трябва, може би ще надминат и Apple. Всеки ден в търсачките хората задават един и същи въпрос. Пуска ли Tesla нов телефон? Скоро ще видим смартфоните на Илон Мъск. Можем да бъдем сигурни, че светът на смартфоните ще стане много по-вълнуващ и това ще стане много по-бързо, отколкото сте очаквали. А вие какво мислите, приятели? Споделете вашето мнение долу в коментарите. Предполагам, че много голям процент от вас сте чували за слуховете за P-Phone, както и за електромобила на Apple. А всъщност, приятели, всичко това е въпрос на време. Въпрос на време е да стане реалност всичко това, за което ви споделих днес в това видео. Искам да ви попитам, приятели, на вас видеоклипа хареса ли ви? Коя част ви допадна повече, коя по-малко, бих се радвал да се споделите долу в коментарите. Предполагам, че знаете, приятели, отговарям на всеки един коментар. За мен е много важно и много ценно вашето мнение. Благодаря ви, приятели. Очаквайте съвсем скоро още нови видеа с Илон Мъск. А кои са те, ще разберете именно ако се абонирате за моят YouTube канал. Чао, приятели. И до скоро.